изхвърлят така, как където трябва. Има кофи за буклук, има определени места, където трябва да се изхвърлят. Писахме до общината, тези дръвчета там трябва да се изрежат, защото като придоде реката, запира, става нивото и се дига много. Никой нищо не идва да прави. Като духне вятъра и къде отиват долу. Местните жители, те си поддържат хигиена, не. Не, аз предполагам, така съм виждала, особено след голяма буря, да, нали, вятър и така нататък, всичко е пълно, както обикновено.